За провокацията нищо не е имало, нито е имало реакция после от мен, аз просто... На ръклата избута в група. Даже аз не знам дали е той същи човек. Но аз посегнах за топката, нито съм го ударил, даже той ми изрита втори жълт. Какво да коментирам? За мен няма никакъв жълт картон. Ако така задава жълт картон, 10-та минута трябва да си с червен. Но, так, давай червен картон, не мога да го върнем. Стана... Второто по време стана доста тежко след червения картон. Видяхме те още при червения картон, че тръгна да коментира със съдията, че при първия картон може би влезе по-остро, въпреки това отново не докосна противника футболист. Още при първия картон аз направих шпагат, той ме прескочи, топката излезе в тъч и ми даде жълт картон. Рефер, даде ли ти някакво обяснение за това негово решение? Не, никакво обяснение. Той даже изобщо не даде фаул, просто странично показа му, че съм да ми даде втори жълт. Почти сигурно Левски отпада от Европа, ще трябва да е някакво чудо да продължите. Ще успеете ли бързо да се настроите за първенството, защото то е в ход? Не ми... Да се дигнете, не е приятно. Ти особено ги знаеш мачовете в Европа, че са най-сладки за играчите. Ми, няма какво да се дигаме. След два дена това е футбол, че е хубавото, че след два дена имаш друг матч. Ще е доста тежко продължаването за Европа. Трябва да гледаме следващия матч, който е сбор. Доста унил като капитан. Какво каза на отбора след тази загуба 0-3? Еми, нормално да съм. Щом сме загубили, съм получил червен картон. Какво да кажа? Тежка загуба и... Просто... Извинявам се, че останаха с 10 човека моите съотборници и мисля, че това беше и ключов момент. Видяхте, че първото по време изобщо с нищо не стояха, не ни надиграха. Даже мога да кажа, че стояхме доста по-добре. Добре и спуснахме някои възможности. Но просто това беше преломния момент. Да се върнем на това време. Не този картон, именно това първо по време, като че ни това видяхме, че Левски седеше добре. До каква степен това първо по време, когато бяхте 11 на 11, може да даде самочувствие и увереност на отбора за мачовете в България и за реванша след това? Ми, началото на годината отбора играе добре. Отбора играе атакуващо. Не седиме в защита. Видяхте, че и днеска първото по време се опитвахме да атакуваме. Надявам се да продължиме така и напред. Виждали сме какви ли не обрати. Пиши, че е възможно. Петър Хупчев каза, все пак има и реванш. Със сигурност ще е трудно, но в футбола няма невъзможни неща. Така че има още един матч на Герена и... Ще видим как ще свърши. Така, но първо да забравим за него. Имаме матч в неделя или понеделник с Ботев и после ще мислим вече за него.